Българските пчели измират. Причината? Един забравен нутриент. Без него изчезваме и ние. Ние пчеларите се борим с нещо, което никой не вижда. Един невидим дефицит, който може да срине всичко. Името му е изофокостерол, малко известен растителен стерол. Без него пчелата не може да отглежда потомство. Без него няма кошер. Пчелите не го произвеждат, зависят изцяло от дивите цветя и разнообразието на растенията, а то изчезва. Когато няма изофокостерол, пчелите умират. Колониите рухват и заедно с тях и нашата надежда. Това не е просто за нас пчеларите, това е за всички, за храната ни, за бъдещето на децата ни, за живота такъв, какъвто го познаваме. Какво да направим? Говорете за изофокостерола, засадете медоносни цветя, не косете всичко до корен, купувай директно от пчелари, избягвайте токсични препарати в градината, подкрепяйте биоземеделието. Изподели това, за да спасим българската пчела.